Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси и започвам с една група от тях, свързана с представянето и бъдещето по-скоро на проекта McLaren Honda, като въпросът е на Валентин Казаков, който се интересува дали наистина ще има тест на автомобил на McLaren с задвижващата система на Honda преди края на годината, след последното състезание, дали има изоставане, изобщо какво се случва в тази посока. Онова, което знам със сигурност е, че ще направят всичко възможно и McLaren и Honda, за да успеят да интегрират в един хибриден автомобил задвижваща система на Honda и да успеят да влезнат в сесията, която ще бъде организирана за млади пилоти след края на първенството в Абу Даби. Дали обаче това ще се осъществи, все още не е съвсем ясно. McLaren са съвършено готови с автомобила, просто трябва Honda да успеят да сглобят системата, тя да бъде в достатъчно завършен вид, за да може да се случи теста и да има все пак някаква реална полза от него. В противен случай, първият тест, който ще бъде направен на самата писта с автомобила и с задвижващата система, ще е през февруари, тогава, когато започва подготовката за следващата година. Това, което мога да кажа още като интересна информация, свързано с това, че McLaren работиха по 10 различни проекта на аеродинамични пакети, на 10 шасита, които вече практически са преминали голяма част от изследванията, CFD анализите са направени и всеки един от проектите минава през аеродинамичния тунел. Колата ще е много интересна като аеродинамика и като разпределение на компонентите на задвижващата система на Honda. Естествено, това, което е фиксирано от правилата, като разпределение на теглото, място на батериите и всичко останало е ясно, но допълнителните компоненти са така разпределени, че колата има наистина оптимални параметри. Рон Денис каза онзи ден, че това, което Honda са направили, е истинско бижу. Японците продължават да изграждат самото предприятие, в което ще се сглобяват тези задвижващи системи в Милтън Кинс и ще трябва да заобикалят Лондон, за да стигнат до Уокинг и да интегрират всичко в шаситата на McLaren, но инвестициите са много големи. Японците казват, че ще влагат над 100 милиона долара всяка година в този проект и би трябвало да се получи един наистина прекрасен проект, чието резултати да са на нивото на онова, което се очаква от една комбинация McLaren Honda, предвид историята на успехите, които са имали в миналото. Какво обаче ще се случи точно, наистина е трудно да се предскаже. Много се работи от двете страни, от McLaren и от Honda. Има група от инженери, която денонощно се опитва да интегрира всички компоненти. Honda разполага с допълнителна информация, това няма никакво съмнение от McLaren относно параметрите и начина на работа в момента на задвижващата система Mercedes. Идвайки една година по-късно от всички останали в Формула 1, Honda е съвършено наясно с качествата, които имат съперниците. Това им дава предимство. Съперниците обаче пък по силата на новите правила, по силата на договореностите, постигнати в Формула 1, могат много да променят системите си за до година. Говори се, че Ферари, например, практически ще запазят само двигатели за вътрешно горене от настоящия агрегат, който имат. Тъй че да видим какво ще се случи. Много така сериозни са амбициите, много обнадеждаващи новини пристигат от Япония, но не всички са убедени, че ще има успех, защото интегрирането на японската система в McLaren няма да е никак лесно. А що се отнася до парите, да, 100 милиона съвсем изглежда малка сума, но ако трябва да се плати 30 милиона на устойка към Ферари, за да се ангажира Алонсо и неговата заплата да още 20 милиона, защото и такъв тип коментари има, това означава 50 милиона само за него. В същото време обаче японците са твърдо решени да имат
именно Алонсо в отбора си. Да видим, просто много-много сложна е картината в момента и в политически, и в чисто технически план. Но това, което се знае като информация в момента, е повече от обещаващо и е повече от любопитно, защото колата ще бъде много-много интересна. Благодаря за вниманието, ще бъдем съвсем скоро отново заедно с вашите въпроси.